Пловдив сред много приятели и чуждестранни партньори Агрия АД отбеляза 80-годишният си рожден ден. Идеята на създателите на предприятието през далечната 1932 година е било то да задоволи пазара на препарати за растителна защита в България. След преобразуването й в акционерно дружество преди 23 години, постепенно Агрия се превръща в една от водещите компании в производството и продажбата на пестициди, торове, биостимулатори, растежни активатори и микроелементи. Ние продаваме в повече от 35 страни, имаме над 200 регистрации в света. Съпортваме около 10 регистрации само в Европа. Инвестираме доста сериозни суми за оборотите на Агрия. В последните 10 години имаме вкарани 12 милиона евро като инвестиции в Агрия. Дружеството, освен че се ползва с авторитет на българския пазар, продуктите му са добре приети в повече от 50 страни от Европа, Азия, Африка, Южна Америка и Близкия изток. И всичко това е престиж, създаден с добре премерен мениджмънт и професионализъм. Не е тайна, че производството е само част от успеха. Голяма част от успеха идва в бизнес и в реализацията на стоката. Мисля, че сме постигнали това, което искаме да направим. Държиме завода жив, хората да работят вътре и всички да познават продукция на Агрия като една продукция с добро качество. През последните 2 години имаме доста добър ръст на продажбите за вътрешен пазар. 150% ни е ръста за вътрешния пазар. За външния пазар 90% е ръстът на износът ни. 50 милиона лева е оборотът като продажби за миналата година при 5 милиона лева норма на печалба, което е доста добре. Рафаел Де Томас, експортен мениджър, беше специален гост на Агрия. Компанията Агритекно Фертилизантес, в която работи от 6 години, е представлявана на българския пазар от Агрия АД. Щастливи сме да бъдем с Агрия в този специален празник, 80 години от тяхното основаване. Тук в България те са изградили един чудесен екип и добре създадена дистрибуторска мрежа. Радвам се, че хората вярват в нас. Това е нещо, което движи мен и моите колеги, нашия завод напред. Хората повярваха в Агрия, хората видяха качеството, разнообразието от продукти и решения. Хората видяха Агрия като алтернатива и възможност да печелят. За мен е чест да бъда ръководител на този отдел и да работя с най-добрите в бранша.